Събитията винаги са сигнал, по който Аллах Всевишния чука на вратата на нашето сърце. Той казва: дойдох при теб, готов ли си? Изпитание има само заради нашето щастие. Аллах ги изпитва с беди. Но защо прави това изпитание? За да пожелае човек от сърце да достигне до Аллах, да започне да казва Аллах. Ето това е в сура Тевбе 126 аят. Не виждат ли, че веднъж или два пъти в годината биват изпитвани? Тогава те не се разкаиват и не правят зикър. Затова, скъпи братя, внимавайте, ако досега не сте пожелали за среща с Аллах, пожелайте го. Пожелайте, за да сте притежатели на друг стих, а не този. Кой аят? Ал-Бакара 156 аят. Какво казват те, когато ги сполети беда? Казва: аз съм заради Аллах. Тогава, скъпи братя, на вратата ви се чука всяка секунда, всеки миг. За Аллах ли си или за света?